обобщението. Сега бързо отиваме към кулуарите. Деян Дечев от БСП вече е пред камерата ни. Здравейте, господин Дечев. Надявам се да се чуваме. Здравейте. Добър ден на вашите зрители. Кажете ни, първо искам да започнем с темата, свързана с скандала в Пирогов, защото този скандал има своето развитие през днешния ден. Освен всичко, след обед ще има изслушване на ръководството на Пирогов в Комисията по здравеопазване. Тръгнах да гледам в колко часа. Мисля, че беше 14:45. Малко необичайно време. В смисъл, че не е точен час. Това няма никакво значение. Обаче, очевидно, вие депутатите искате да научите и повече за позицията официалната на вече бившия шеф на Пирогов, доктор Валентин Димитров. Каква е позицията на БСП? Ориентирахте ли се в ситуацията? Имате ли обяснение? Присъединявате ли се към призивите за оставка и на здравния министър? Къде е БСП? Първо, това е поредния скандал. Бих казал ежедневен скандал, който гърми в управляваща сглобка. Нормално ние да искаме повече информация, тъй като виждате, че ситуацията не е еднозначна. От една страна, така, здравният министър твърди, че има много сериозни нарушения. От друга страна, медицинският съвет към Пирогов твърди, че всъщност нарушения няма и финансовото състояние на болницата е много добро. Ние искаме да получим информация, за да може така да сме ориентирани какво се случва и дали този скандал, заради който беше разклатена сглобката, всъщност е такъв наистина или е просто отмъщение, каквато версия се появи, което е, ако е така, наистина е жалко. Отмъщение имам предвид заради случая с съветника, помните, преди няколко месеца. Тоест, вие в момента отдавате ли целият този скандал на някакъв вид такава хипотеза, която между другото се чу от ГЕРБ и от ДПС, ако не се лъжа, за един вид отмъщение заради предишния скандал със съветника на здравния министър? Коментирам публичните версии, които се появиха. Другата е за овладяване на финансови потоци, но най-важното е, че каквито и да са тези версии, те не са свързани с политики, с начина, по който се управлява Пирогов. Така, какво ще иска БСП да научи още в тези две страни по този скандал? Защото това е скандал, има на лице една рокада и тя е на върха на една от най-ключовите болници в България, Пирогов. А днес излезе, вече казах, бившия шеф доктор Валентин Димитров сутринта. Излучихме на живо в ефира ни неговото изявление. Инсинуациите, че Пирогов фалира, са недопустими и политически незрели, общо казано, заяви той. Какво виждате вие? Какво искате да научите още от днешното изслушване? За какво ще настоявате? Защото обяснението отмъщение някак, може би, трябва да бъде опровергано и да се видят фактите, а не отмъщение като емоция някаква, която една група иска да върне на друга със свое действие. Несериозно е звучи. Да, тази версия звучи наистина несериозно по-холивудски, но то така е цялата ситуация. Разбира се, ние ще искаме да научим всички обстоятелства и факти и какви са причините, поради които е направена тая смяна, за да може да изградим нашите становища. Но към момента не искате оставката на здравния министър, не казвате и не се присъединявате към такъв призив. Ами те самите хора в сглобката си казаха, че здравният министър след ротацията, ако въобще се случи, няма да е здравен министър, така че това са тяхни вътрешни отношения. А има ли според вас основания да се иска оставката на здравния министър? Всъщност това ви питам. Когато получим цялата информация, тогава мога да кажа да. Това сега исках да гадая. Добре, чакаме да видим какво ще се случи днес на изслушването на ръководството на Пирогов в Комисията по здравеопазване и ще ви питаме отново. Ако има комисия. Имате съмнение, че ще има комисия? Защо? Защото в целия този хаос се обявяват заседания на комисиите, които след това не се провеждат. Така че, нали, ние работим не с планиране за месеци или седмици и дни напред, ден за ден, а с часове казвате напред. Да. Добре. Да видим. Надявам се да има комисия. Необходима е яснота със сигурност за всички нас. Не говоря от гледна точка на журналистите, а от хората. Какво се случва и защо политиката, ако влиза в здравеопазването, влиза по този начин, а не се правят здравни политики. Бюджетът. Но преди бюджетът искам да ви попитам за конституционните промени, защото те влизат утре на дневен ред в залата и ще ги дискутирате и гласувате. Денков, премиера, заяви преди ден, че ще има корекции по предложенията за промени, които ще са съобразени с препоръките на Венецианската комисия. Как ще гласува БСП? Къде вижда позитивите? Къде вижда негативите? Защото вероятно виждате такива.
няколко аспекта. Първо, нека да видим дали ще влезе утре Конституцията, тъй като виждате, че нещата се променят наистина всеки час. Какво имате предвид? Дали ще има кворум? Дали ГЕРБ и ДПС ще влязат да се регистрират? Дали ще бъде променена програмата за работа на Народното събрание, както беше направена тая сутрин. Нашата позиция по отношение на така направените промени в Конституцията, които отваряме една скоба, всъщност не се знае какви ще бъдат в крайна сметка, са ясни. Ние няма да я подкрепим в този му вид. Нещо повече, може би още следващата седмица в новия по-широк ляво патриотичен формат ние ще свикаме работна среща точно по темата Конституция, в която ще бъдат поканени водещи конституционалисти и хора, народни представители, които са участвали в изработването на сега действащата Конституция. Дайте ми обаче на пръв поглед, на пръв поглед, дайте на мен и на нашите зрители повече яснота и детайл. Кои са позитивните за вас стъпки да се променя основния ни, върховния ни закон? И къде са негативите, срещу които вие няма да подкрепите промените в Конституцията? На първо място не бих казал, че въобще има някакъв позитив в тази тема, тъй като легитимацията на това Народно събрание е ниския рейтинг, постоянните скандали, които произвежда, не му дават основания да се захваща с една така сериозна тема като Конституцията. От друга страна, така лошия продукт, който произвежда като законодателна дейност, закони, които се приемат след няколко дни, се връщат за поправка, също не говоря, че това Народно събрание има компетенция и експертиза да прави промени в Конституцията, така че ние сме заявили нашата позиция, поддържаме, но ще разберете повече, когато направим нашите конкретни предложения. Добре, ще ги очакваме, между другото, тези конкретни предложения. Мнозинството е категорично. Като казвам мнозинство, продължаваме промяната Демократична България, ГЕРБ и ДПС. Въпреки скандалите, ГЕРБ и ДПС абсолютно заявиха, че може да не влизат на нито едно пленарно заседание, но там, където ще се обсъждат промените в Конституцията, те ще влязат, за да се задвижи този въпрос. Другата основна тема, поради която сякаш са решени да устои тази изглобка, това е бюджетът. Къде е в тази тема БСП със своите предложения за промени? Социалният пакет, понеже го цитирате почти всички представители от БСП, мисля, ще да влезем също в детайли и конкретни акценти. В така наречената социална писта, ако мога така и се изразя, БСП остана самотен бегач. Много хора забравиха тая тема, въпреки че парадираха с нея. Нашите предложения, които ще направим между първо и второ четене, до голяма степен бяха анонсирани и предварително. Това са без данък за младите хора до 26 годишна възраст, безплатните лекарства за деца до 14 годишна възраст, увеличаване на размера на майчинството за втората година до размера на минималната работна заплата, вдовишките добавки, в същото време облагане на свръхпечалбите на банките. Това е една европейска практика, която се прилага и в страни от бившия европейски блок, така че ние наистина ще настояваме в тях и в тия плаващи мнозинства, тъй като още вчера господин Пеевски заяви, че няма нищо спешно с бюджета. Държавата е карала доста време и без бюджет. Ние виждаме възможност БСП, чрез БСП и българските граждани да получат наистина така едни блага, които са изключително нужни в тази ситуация. Благодаря ви много, господин Дечев, за това включване. Успешен работен ден, доста динамично в парламента. Очакваме да видим и какво ще се случи по комисиите и по